Пореден ден и още сумати пратки. Първи ден след морето, първата ми работа да отида до всички куриерски фирми да си взема нещата и сега предстои анбоксинг. Какво става, манячета? Обратно в къщи, както видяхте от предишните кадри, интерактивни кадри. Една камара кашони съм приготвил. Общо дето, каквото съм поръчвал от последните седмици, дойде и веднага се вземам да ви ги покажа. Много ще се радвам, ако ви харесва съдържанието, което правя, да ударите по един лайк, да се абонирате, да пишете нещо. Това, както знаете или ако не знаете, помага на алгоритъма, т.е. канала ми по-лесно ще се развива и аз ще съм ви много благодарен. Тъй като съм поръчал супер много неща, не знам точно кое е дошло от всичките ми покупки. Общо дето ще отварям един по един пакетите и ще обсъждам с вас, като за да има някаква полезна информация и за вас, ще споделя някакъв мой опит с покупките в интернет, за какво да внимавате. Има си тънкости. Веднага ви казвам един хинт, за който ще говоря в това видео. Не са в България само некоректните хора. Има си кофти търговци, продавачи навсякъде по света. И ако сте решили да поръчвате пратки от чужбина, със сигурност ще се сблъскате с такива. И просто трябва да сте подготвени. Не сме само ние лоши в България. Както казах, има си кофти типове навсякъде. Поръчал съм неща както за моята лична колекция, така за препродажа в моята група във Facebook. Общо взето, от всичко по-малко. Както знаете, който колекционира каквото и да е, искаш да изградиш някаква хубава колекция, няма как да не попродадеш нещо, да поразмениш, тъй като това са много скъпи артикули и много трудно, ако само купуваш. Да няма повече такива хора, но аз определено не съм тези. Да. Мисля, че ето това, което в момента отварям, обаче е карта, която си е изцяло за мен. И не искам да продавам и се надявам да не продам, тъй като много ме кефи и вярвам в нейния, ако щете, инвестиционен потенциал. Но не е тази карта, за която си мислех, а всъщност е една поредица от карти на футера. Те са базови. Като гледам, не са номерирани. Сега ще ви ги покажа. Е така да мога ги видите по-лесно. Оп, това е наобратно. Имаме Павел Недвев, Холанд, Шевченко, Държ, Стойчков и Иниеста. Много готино сетче от футера, като най-вероятно те ще ги пусна за продажба. Продължаваме натам с следващата пратка. Примерно това са карти, които съвсем бях забравил, че съм ги поръчал и не ги очаквах с много голямо нетърпение. Така. 4 пакета. Да видим какво се крие в тях. Първо ще ги отворя всичките и после една по една ще показвам. Като или ще го забързам това нещо, или просто ще го изрежа. И тук ще започнем доста силно. Дарвин Нунеш. Имаме грейдната карта на SGC. Автографа е 10, самата карта оценена на 9. Доста добре. Имаме базова автографче. Под базово имам предвид, че просто не е номерирана. Една карта на Риад Марес. Отново автограф. Този път номерирана до 150. Така. Това е, може би, по-готино за феновете на интернет, италианския футбол като цяло. Фратези, автограф до 299. Като якото е, че
десятка, рефракторче, готина карта. Продължаваме натам. Ето тази карта ще си я запазя, тя е за моята колекция. Много харесвам като цяло поредицата Topps Now. Показва разни емблематични моменти. И тук имаме руки картичка на Джуд Белингъм. Най-младия английски голскорър в Шампионска лига. Като ни интересува, както виждате на самата карта, има и Холанд. Грейдната девятка, април 2021. Много готина картата, да. Това отива директно в моята колекция и няма да го продавам. Следващата карта. Имаме една карта от сегашното световно на Неймар. Последно световно за този футболист. Грейдната е min 9.5. Та грейдинг компанията е малко измислена, нали? Не е топ 5 или не е реномирано, но поне това показва някакво състояние. Може би ако се регрейдне към Beckett или CGC или PSA, дори да не хване десетка, то поне деветка смятам, че има огромен шанс да хване. Иначе, освен че от колекцията Prism Monopoly, тази карта не е нещо, кой знае какво невероятно. Отново от същата серия, отново същия грейд, същата фирма, имаме един Ривалдо. Така. Тази карта ще си я запазя. Един емблематичен момент за Гарет Бейл Реал Мадрид. Не знам дали си спомняте тази задна ножица на финала на Шампионска лига. Много готин момент. Гредната е с максимум оценка. За това нещо ще си го оставя за себе си. Няма някаква много голяма стойност. Мисля, че са в много голям тираж. Базови са. Нито има автографи, нито има някакви релик глупости, но просто за мен готина картата е, че това също отива за моята си колекция. И последно от тази кутия имаме една карта на Джон Сина. Аз съм много 9-6 и зараснал съм с този кичист. Купиха, защото е десятка. Готина серия, защото картата е 2012 година. Вече сравнително стара карта е, така изглежда отзад. Нея може би ще се я запазя за известно време, ще се покиефа. И ако за мен с нещо по-добро, бих я продал. Към момента отива за моята си колекция. Преди да продължим с ето голям кашон, все пак малко стойност да вкарам в това клипче. Имайте предвид, че ако получавате пратки от Холандия, от Германия, не всеки път подателите оставят телефон, ваш телефон на пратката. И е много тегаво да се свържат български пощи с вас. Сега ако сте си по-гъсти с човека на клона, може да ви каже по име дали имате нещо, но аз не съм близък с моите хора от български пощи. Все ми искат някакви тракинг номера, пък някой път, особено ако са по-малки пакети, нямат тракинг номера, са пускани като писма и е много тегаво. В смисъл, нека да не ми се е случвало да ми връщат пратки, защото не съм разбрал, че имам нещо. Много трябва да се следи. Особено от Холандия, няколко пъти ми се е случвало и като цяло избягвам. Друго нещо, като казах големи хитреци, има един пичага от Италия, дето аз купувам карти от малко повече от половин година. Не съм някакъв ултра ветеран,
Но от него съм купувал примерно вече 10 пъти. За тия 10 пъти, 2-3 пъти се опитвал да ме скамне. Това са някакви доста невинни неща. В смисъл, аз съм поръчал 5 карти, той ми пусне 4, едната я няма. Естествено, като се оплачеш и директно като пуснеш към сайта някакво оплакване, бързо се оправят нещата. Случва ми се да ми ги прати постфактум за негова сметка. Най-гадно е като ти върне парите, защото не може да ги намери нещо такова. И много неприятно става, защото ти ясно е, че той няма да ми прати това, което на мен най-много ми трябва, като ми върне парите, сете. Та имайте предвид, че отново, както си е по българските сайтове, гледате реномиран потребител с висока оценка и пак няма гаранция. Аз основно пазарувам от eBay, от някакви профили, които знам, че не са случайни. В смисъл, профили, които продават само карти. Сега ако има карта, но другите му обяви са тротинетка, чорапи, саксия, нали? Значи този човек тази карта му е по между другото и подхождам с известен скептицизъм. Имайте го предвид. Също така има много сайтове за карти, особено немски. Наистина стотици, тъй като там хобито е много добре развито. Особено отново трябва да се внимава откъде се поръчва, защото може да увиснете. А както знаете, в чужбина я няма тази сладка опция с наложения платеж. Всичко се плаща предварително и седиш и чакаш. Това е една от дългоочакваните ми кутии. Тук са неща за продажба. Имаме стикери на Ферари от 2003 година. Как ще се е запазило такова нещо, не знам. Но намерих 2 бройки още от тези кутии. Както и нещо, за което между другото доста хора ме питаха и успях да изкопая още 2 бройки от Ftera Man United 97 година. 30 годишни кутии, човек. Силнати. Ето я и втората. Единственото гадно на тия кутия е, че понеже са супер стари, е възможно да има тук таме малко слепнати карти. Но да, мисля, супер много ги дирих тия неща в eBay и мисля, че възможно е да излезнат още, но единствените кутии, които аз намирам в eBay са от Тайланд. А там не ми се рискува. С доставки, с мита, ДДС-та. Бил съм в Тайланд. Като знам колко са подредени, не мерси. Но ако има някой авантюрист, мога да се пробва да си ги вземе от там. Следващата кутия. Чакам една единична карта. Толкова много. Останаха 2 пратки. Вече почвам да се притеснявам къде, що ще дойде. Това изглежда като една карта, да е тук. Добре, май е там. Аз ви казвам, че е много добре. Това е. Че хищ не са сигурни нещата в чужбина. Да. Брутално. Вижте сега за какво става въпрос. Килиан Мбапе. First goal, first game, first trophy с Реал Мадрид. Номерирана до 99. Така. И якото е, че има релик гол мрежата от матча, което е official goal relic. Това е карта за моята си колекция.
Не мисля да я продавам. Освен, че имам сантимент към футболиста и към отбора, смятам, че това нещо няма как да не му се дига цената в бъдеще. Даже и така ще направя една прогноза, ако не се окаже правилна, мога ми се смеете под коментарите. Аз смятам, че тая карта до 3 години, ако Мбапе има силен престой в Реал Мадрид, може да струва 1000 евро. За тези от вас, които ще питат, аз я взех за 167. Доста скъпа карта, но пак казвам, според мен има много голям потенциал. Тя си е фабрично силната от Топс още веднъж. Да я видите. И остана всъщност беше голяма борба с отварянето на последния кашон, но това нещо излезна. Това всъщност е пълна колекция на базовите карти Man United 97 година на Футера. Общо 100 карти, много хубав байндър в интерес на истината. Аз преди да включа камерата го разгледах. Има Гикс, има Бекъм, има Солскияр, Колине. Много красиво издание. Трябва да си призная, макар и фен на Манчестър Юнайтед, признавам си, че има футболисти, които не съм ги чувал, но то е съвсем нормално, тъй като аз отново няма какво да се правя интересен. Аз 97 година съм бил на една година и съм от този тип късни фенове на Юнайтед. Не мога да си крива душата, че аз започнах да се интересувам от тях заради Роналдо. Както искате го приемете, но да, номерирани са много красиви. Много добър албум. Има си чеклист, само да ви покажа. Аз най-вероятно ще направя повече снимки и ще ги кача в Facebook групата ми, но вижте стадиона как яко е направен, съставен от 3 картички. Много добро. Да, общо това беше клипчето. 5 пратки. Чакам още, както може да се досетите, тъй като крастата е доста голяма. Някои от продуктите ще ги видите за продажба, други ще ги видите просто на постове, с които да се похваля. И така. Мисля да продължа да правя такива видеа с Mail Day, да се вика. Дро ми харесат. Пишете едно коментарче и до следващия път.